Вие слушате 24 февруари, подкаст за Украйна и нашият избор. Аз съм Едвин Сугарев и това е територията, в която си говорим само с български писатели. Защо именно 24 февруари? Това е датата, на която започна инвазията на Русия в Украйна. Датата, след която светът ни се промени завинаги. Началото на мрачните времена, които трябва да запомним, за да не се повтарят никога. Вие слушате 10-ти епизод на 24 февруари, подкаст за войната в Украйна и нашият избор. Днес ни гостува Тони Николов, философ и публицист, главен редактор на портал Култура и списание Култура. Тони Николов е специализирал в Папския институт за изтока в Рим и в училището за висши социални науки в Париж, в групата на професор Жак Люгов. Член е на Международното общество за изследване на средновековната философия в Лювен. От 2005 до 2009 година е главен редактор на RFI в България. Автор е на публикации в областта на средновековната и съвременната философия, преводач на философски трудове, включително такива на Сартър, Лиотар, Анри Безансон и папа Бенедикт XVI. Автор е на книгите "Пропуканата България", "Българската дилема", "Спомнена София", отличена между впрочем с наградата на София за литература, "Бленувана София" и "Има такава държава". Съставителя на четиритомника с есета на Георги Марков и неиздадените ръкописи на Иван Хаджийски. Дългогодишен хоноруван преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. И така, Тони, добре дошъл в този подкаст, посветен на войната в Украйна и на това как тя се пречупва през нашата съвест. Благодаря за поканата. Благодаря и за идването. Страхувам се, че днес войната няма да бъде единствената тема за нашия разговор. Защото тази война се оказа част от един по-глобален процес, който постепенно обхваща все по-широки и по-широки територии и който може би трябва да наречем варварството на новото хилядолетие. Но нека почнем от началото, сиреч от 24 февруари 2022 година. Първият ми въпрос е: очакваше ли тази война? Какво си помисли в онази съдбовна сутрин на 24 февруари, когато разбра, че руската армия пресякла границите на Украйна? Честно казано, до последния момент не я очаквах. Обяснимо до някъде, човек е склонен да търси логиката в събитията, дори когато тя отсъства. Дори хора, които много добре знаеха какво представлява Путинова Русия, до последния момент смятаха, че там има някакъв друг прагматизъм. Бяхме свикнали да виждаме Путин като хладния прагматик или човека, който търси корисния си интерес във всичко, като един... Някои политици го виждаха и като човека с честни сини очи. Това вече е много романтично. По-скоро човека, който търси собствения си егоистичен интерес, който се стреми да е един блафьор, нали, играч на карти, който винаги се опитва да изнудва в последната минута. И някои от наистина проницателните анализатори казваха, че той до последния момент можеше да спечели много повече, отколкото, нали, от това, което направи след това. Имам предвид, че ако тази близо 200 хилядна армия не беше влязла, или дори беше влязла само, но без да тръгне рязко към Киев, той можеше, примерно, да си уреди признаването на Крим, да кажем, международната общност, нали, да му даде някакво захарче. Нали, имаше такива някакви идеи до последния момент. Това беше едната неизвестна около войната. Все пак не си искаше, на всички ни си искаше да войната не се завръща в Европа и в света по този начин. С други думи, сме приемали желаното за реално. За съжаление да, въпреки че за първи път пък имахме данни на спецслужби, нали, то на американските, които работеха в някакъв реален режим, пускаха истинска информация, т.е. предупреждаваха, тъй като те все пак слушат предвижването на войските. Нещо напомня до голяма степен началото на Първата световна война. Онзи 1 септември 1939. И тогава до последния момент никой не... Нали, когато човек чете текстове от епохата, нали, и дори литературни, вижда как до последния момент ремарки има в своите романи, всеки смята, че все пак това е последното изнудване на Хитлер. Нали? Така, да направим паралела Хитлер-Путин. До последния момент, нали, търси се нещо, да се вземе коридор, област, поредните отстъпки. Оказа се не точно това. Нещо в реда на нещата се търси, но е много специфично това, че общо взето всички политици не очакваха да избухне такъв конфликт. Не.
Като същевременно имаха прекалено много знаци за това, за какъв нрав става дума в случая с Путин. Ето да речем Втората чеченска война, войната в Грузия, създаването на прокси републиките в Донецк и Луганск. Но той всеки път спираше. Даже когато Николас Саркози гостува в един път, съм бил на една пресконференция с него, питам се сетя или в България, или в Париж, той обясняваше за грузинската война, как почти си тръгва, Путин го догонва в последния момент и танковете спряха малко преди, дали, били си там някакви, колко там, 40-50 километра. Все пак той спираше. Тук има сюжета, имаме историята, но имаме и човека. Имаме патологията на един диктатор. Това някак си не го слагахме в сметките всички ние. Ние не подозирахме, че дори тези 2 години, да ги наречем карантинни в бункера, в неговото създание се извършват някакви странни трансформации. Това никой не е очаквал. Това вероятно е така и изглежда всички смятаха, че след като можеш да разговаряш с един държавен лидер, да търгуваш с него, той никога няма да посегне към войната, но тези сметки се оказаха криви. Криви, освен това ние познавахме ранния Путин. Моят учител Елен Безансон, един много проницателен изследовател на Русия, обаче предупреждаваше, че още в този ранен Путин, за който виждаха едни очи, там все пак склонност да отстъпва, да се пазари, да търгува и така нататък. Ние не познахме късния, който има вече една маниакалност за останалото си в историята. Не мечтите не просто за възстановяване на империята, но това непрекъснати паралели между него и Петър I и още по-смешно с Екатерина Велика. Нали? Това никой не го беше очаквал. Томовете на генерал Деникин, които той чете на нощното му шкафче точно в тези години, тъй като той е Гутенбергов човек. Нали? Знаем, че не ползва интернет. Това също е много интересно при него. Той е третото обстоятелство, което се изтъква, че той става жертва на собствената си пропаганда. И това мнозина вече го казват. Той наистина живее не просто в този свят, който създава, но и почва да му вярва. Той просто се присъединява към него. Не е външно поставено действащо лице. И той наистина почваше да вярва всички тези неща, че в Украйна го чакат с цветя и рози, имаше парадни униформи в танковете, че всичко е готово едва ли не, нали, да отговори на неговите планове, ще пада като картонни къщички. С други думи, и той самия не е очаквал това, което ще се случи. Ще направи самия той, да. Впрочем, очакваше се, поне от негова страна, така си представям нещата, че войната ще приключи в рамките на няколко дни. Спомням си, че тогава всички мислеха така. Зеленски, например, обяви по едно време, че му остават само няколко часа живот. А и никой не бързаше да помага на Украйна, понеже се очакваше тя да бъде превзета от агресорите. Защо си това не стана така? Но нека си представим за миг, че беше се случило. Последствията щяха да са катастрофални. Точно това ми е въпросът. Какви биха били последствията за Европа и света ни, ако това се беше случило? Това ще да бъде само първата хапка. Плановете за експанзия, не говорим за тези имперски експанзионистични режими, щяха да бъдат още по-радикални. Ние виждаме как целият свят обаче, конфликта в Украйна не е локален конфликт. Наистина не е локален конфликт. Той е конфликт, който променя света, защото той не признава границите. И когато не признаваш границите дори на тази съседна държава, няма такава държава според тях като Украина, нали, защото това е някакъв край на империята, ти тогава не признаваш границите на останалите републики, на 3 балтийски държави. Не признаваш границите на Полша. След това няма да признаеш. Винаги към българските русофили съм задавал този въпрос. Тогава Варна и Бургас могат спокойно да бъдат едни черноморски бази, нали, на империята. И някои хора, може би в въображението си ще посрещнат руските войни с хляб и сол. Откъде да знам, нали? Което изглежда немислимо, но виждаме, че и това се случва. Тоест, тя е като една киселина, тази война, която започва да разяжда всичко, тя нахлува. И без тази агресия нямаше, може би, по този начин всичко да се поднови в Близкия изток. Преди това, разбира се, той направи каквото направи в Сирия, разруши още една държава по някакъв начин. Изпробва там този метод на бомбардировките, който в момента се опитва да изпробва срещу украинските градове. Ситуацията наистина се влоши, тя деградира от този 24 февруари много. И особено в последно време, защото ако се вгледаме в събитията, които се провождат тази война, като мащабната терористична акция на Хамас, да речем, точно така, която с голяма вероятност ще отключи тежък военен конфликт в Близкия изток, военната операция в Нагорни Карабах,
превратите в редица африкански държави, опита да бъде възобновен конфликта между Сърбия и Косово, чрез терористичната акция в село Баница. Да, руската ръка се вижда навсякъде в тези конфликти. И виж, много хора ми се струва, че продължават, искат да живеят на 23 февруари. Значи да живееш на деня преди избухването на войната не е привлекателно, но то е утопично, то е невъзможно. Всъщност връщане назад просто няма. Просто няма. Няма. И за съжаление ние не живеем вече дори в 24-ти, ние живеем вече в 25-ти, 26-ти, т.е. в атаките, в реалността. И не много ми се искаше да видя европейските държави променени. До някъде ги видях. Аз видях все пак малко по-добро. Успяха по някакъв начин да се мобилизират и да бъдат заедно. Тоест, разпокъсана Европа, която трудно намираше себе си, първо намери в тези, до приемането на беженците, в първите актове. След това в отпускането на пакети помощ. Той направи нещо в най-злото, нали? Също има някакъв ефект на това, че изведнъж Европа просто започна малко по-трезво да гледа. Но знаем, че за съжаление в политиката всички тези неща също имат своето времеви хоризонт. Нали, сега сме в обратния времеви хоризонт, когато започва вайкането, окайването, съпленията, съмненията. И се възобновяват тези сценарии, при които Украйна трябва да отстъпи част от територията си, да се стигне до мир. Което тя не може да направи. Тя не може да направи. Първо и второ, до никакъв мир няма да се стигне и в този случай. Разбира се, че никакъв мир няма да се стигне. По-скоро обратното. Европа сама отваря вратата, както казахме, за заплахата. И горката Европа. Защото след падането на Берлинската стена, повечето хора вярваха, че с насилието в Европа се е свършено и че наистина предстои края на историята. Четяхме книгата на Фукуяма всички, дали? Първо статията, после книгата на Фукуяма, но още тогава и в моята така душа имаше някакви съмнения. Има един френски философ, Емануел Левинас, той тогава много интересен философ, нали? Родом евреин от империята, от Каунас, ученик на Хусър. Той написа една много интересна статия във вестник Монт, каза, вижте, историята винаги е конструирана между две противоположни реалности, два лагера, да ги наречем така. И когато премахнеш едното, то се дисбалансира целият проект, не може да има история. Винаги ще се появи врага и казва, просто го очаквайте много скоро. Ще изникне най-малко там, където го очакваме. Той изниква на 11 септември 2001 от една наистина неочаквана страна. След което обаче както сега виждаме, че отново се отвори, ти спомена студената война, ние вече имаме в някакъв далеч по-горещ вариант. Точно. И това, което в крайна сметка се оказва, че човечеството всъщност не е особено излязло от пещерата, още си е там. И ние малко знаем за Русия. Наскоро аз публикувах един текст на Юрий Андрухович. Важно е да се четат сега украинските автори. Те по някакъв начин задават, как да наречем, някакво мерило на съвестта. Защото едно е ние, да сме съпричастни и да гледаме отвън на нещата, по друг начин те изглеждат отвътре. И той написа един много сериозен текст, това е една негова реч пред, колко си спомням, университета в Цюрих, това лято. Великата руска култура се казва, като в кавички, разбира се, сложена. И той задава някакви много важни въпроси, които ми се струва, че е редно да се повтарят. Той казва, първо, има едно неразбиране, има едно клише. Първо, Русия се управлява от зъл режим. Нали, първа гледна точка. Добре. Окей, с това всички сме съгласни. Второто, руският народ е невинен, няма нищо общо с това. И третото, има велика руска култура, която дори първите две неща са верни, тя пак е над всичко и не може да бъде по никакъв начин засегната. И той задава редица въпроси, включително защо доктор Гьобелс харесал Достоевски, имаше едни цитати, които аз не знаех. Бях наистина поразен, че Достоевски бил най-важният автор за неговото духовно съзряване, твърди Гьобелс в една своя статия. И така нататък. И той казва, и представете си, това е статията правена преди терористичната атака на Хамас. Ако ИДИЛ, нали, ислямска държава и така нататък, вършиха още повече престъпления, те какво нямат? Нямат великата руска култура, вероятно, за себе си. Ако имаха Чайковски и Достоевски, всичко ще да е разрешено. А не всичко е позволено, нали? Пак преобръщаме думите на Достоевски. Не всичко е позволено. Точно така. В своята статия същата тази война ти твърдиш, че варварството не се подава на разбиране, но че отдавна сме се простили с илюзията, че няма никога да се върнем към него, тъй като, за съжаление, то е в нашето настояще. Как според теб може да бъде надмогнато изобщо това варварство, проявявано от страна на Русия и от страна на Хамас, сиреч от страна на общности, които сякаш че живеят в друго историческо време? Да, в друго историческо време по свой начин. Нали? Там се консолидират едни фундаменталистки проекти и те се инструментализират.
Един наш сънародник, на когото посветихме списание Култура, посвети броя Асен Игнатов, големия български философ, починал в Германия. Има едни много проницателни анализи от края на 90-те години. Той си отива от 2003 година, 20 години да лежат от неговата кончина. Един от тези текстове се казва политическата инструментализация на православието. И представете колко там, 20 и няколко години, четвърт век, преди четвърт век още, той показва някакви стъпки как това ще се случи. Сливането на църква и държава, обръщането на вярата в идеология, опита да се създаде, освен всичко друго, някакъв такъв тип репресивна култура на базата на това. И създаването на руски мир, още тогава той се дава въпрос, защото обръща внимание, че Слободан Милошевич е правил нещо такова в бивша Югославия, имал сърбски мир. Да, това го има и до сега. Ето, аналогиите, които са в историята. И как това нещо изведнъж се... въпросът е как се възпроизвежда. Аз харесвам много, ценя трудовете на един друг френски мислител, Рене Жирар. Той казва, че има едно основополагащо насилие в историята, за съжаление, от тия тъмни времена, за които говорим. И че културата и истинската религия са опит, да се разкъса тази жертва, непрекъсната, но за съжаление ние периодично влизаме в едни такива кървави възпроизводства с огромни потоци насилие и много кръв. И все повече кръв. И виждаме дори след двете големи войни, световни войни, които Европа е поле, как това почва да се възобновява, в сърцето на Европа. Затова кърви съвестта ни дори, не само и ни боли от това, което се случва край нас. Като стана дума за религия, как оценяваш ролята на Руската православна църква в тази война? Например, индулгенцията, която се дава не от друг, от патриарх Кирил. За това, че който участва във войната, неговите грехове са опростени. Това е паралел като че си ислямска държава. Някъде ние се връщаме към някакви такива идеи за шахидите в рая, където ще ни чакат девици. Смайващо е това. Смайващо е въобще за това благославяне на оръжието. Смайващо е едно братоубийство, как може да бъде оправдано. Смайващо е, че това всичкото в самата концепция, доколкото те има една социална доктрина на Руската православна църква, приемаха едни такива документи в края на 90-те години. Там те са гласували и са благославили точките, в които войната е зло. Не може да бъде оправдано. И изведнъж всичко това се обръща. Това е немислимо просто. Не само се обръща, войната придобива някакви есхатологични измерения. В идейните им доктрини. Да, и има 300 свещеници, над 300 са повече, които бяха подписали едно писмо за мир, което те казва, че не може да се благославя войната. И това, което направиха с тях иерарсите на църквата, изпратиха и като свещеници на фронта и повечето, колкото разбрах, знам го от руски свещеник, който е в София избягал. Той ми каза, че повече от тях вече не са живи. Просто ги пращали на предната линия, за да могат да ги ликвидират. Ето, това е част от немислимата жестокост, за която говорим. Какви бяха според теб реалните мотиви за започване на тази, откровено казано, налудна война? На какво всъщност е разчитал Путин, какво е искал да постигне и как си е представил, че може да го постигне под формата на една война на практика срещу целия цивилизован свят? Тя е особена тази война. Преди малко казахме, според мен, и това, което съм чел за него, типажа също. Той е от една страна сив персонаж, от друга страна, тъй като му отредена такава роля в настоящето, няма как да не размишляваме над него. В този персонаж се слива някакво... Това е война, да я наречем така, на историята срещу настоящето. Тя е война, която се води за миналото. Тя не се води дори толкова с оглед на това. Просто там се проектират някакви... Всяка една общност има някакви исторически граници, променливи, флуидни във времето, изменчиви, губени са територии и така нататък. Но когато ти изведнъж си сложиш една въображаема карта, някаква велика Русия, която и без това се простира на доста голяма част от земното кълбо, трябва да кажем, а ти изведнъж искаш да я разпростреш на още и още не знам си колко, и си въобразяваш някакви граници, които си слагаш я от Иван Грозни, я от Екатерина Велика, я от преди руско-турските войни, там безкрайните. И всичко това минава през твоето съзнание. И освен това, когато продължаваш да живееш, вече личния му проект, според мен на майор или подполковник, мисля, че беше от КГБ, когато той смяташе, че разпада на СССР най-голямата геополитическа катастрофа, за него рухна неговия свят, личен свят е явно рухнал в края на 20 век. Сега той иска да има реванш на 21 век, но това, което се случи в 20 век.
което пък за нас беше освобождението на всички тези страни, включително на нашата, от един половин вековен диктат. С други думи, става нещо дума за някакъв свят, който няма много общо с реалността и на него той именно разчита. И той е света, в който той живее. Представете си все пак един застаряващ човек за тези огромни маси. Сега вече са някакви квадрати, виждаме не по-малко големи, в тези огромни зали, някъде там в тия дачи или в тези бункери, където той живее. С тази телевизия, която гледа, която се появяват хора, които озвучават неговите идеи, надъхвайки, и той вероятно удовлетворително вечер ги гледа, може би звъни, както твърди любимия му журналист Владимир Соловов. Обади ми се Владимир Владимирович, той много високо цели това, което аз казвам. Това са някакви спомени от времето на... може да ни... Той горчиво и смешно, и тъжно, и жалко, и болезнено нещо между късния Брежнев, ранния Черненко там някъде. Нали, те по този начин започнаха войната в Афганистан. Нали? Събират се и се чуят какво да правят. Но, за съжаление, ние заживяхме в болното въображение на този човек, Владимир Владимирович Путин. В тези измерения той вкара света. Да, и за съжаление вкара и доста страхове в мисленето на европейските лидери, тъй като в хода на войната периодично се появява идеята да се замрази този конфликт и да се остави достоен изход за Путин, като Украйна бъде принудена да направи териториални отстъпки. Подобни идеи имаше президентът Макрон, доайенът на американската дипломация Хенри Кисинджер, а последният такъв е Илон Мъск, който пък на практика предлага Украйна да бъде пожертвана, за да не се стига до съюз между Русия, Китай и Иран. Какво мислиш за тази стратегия за прекратяване на войната? Не е ли тя подозрително напомняща за позициите на българския президент Румен Радев? И не работи ли самото изразяване на подобно мнение в полза на Путин? Разбира се, че работи в полза на Путин. Сега страховете са обясними. Аз не казвам оправдани, обясними, защото Русия е ядрена държава и това е, което притеснява редица западни лидери. Няма как да не ги притесняват. Видяхме как се дрънкаше ядреното оръжие непрекъснато по време на конфликта. Тоест има една инструментализация и играе на струната на тези страхове непрекъснато. Освен това имаме и новата руска идеология, която стряска западния свят. На български са преведени книгите Александър Дугин. Преди малко говорихме за Скатона. И обяснението на Дугин, което аз съм чел в редица негови текстове, че вече свят без велика Русия, която мачка всичко под бутуша си, на него просто не му трябва. Той това казва, мен не ми трябва така Русия. Той е свят в една нормална Русия, която се вписва в сътрудничество с останалите държави. Просто не им трябва. Така че тя или ще бъде унищожителна, ядрения Армагедон, както той казва, ще се разгърне, или няма да бъде. Не. И това стряска редица лидери, затова са тези колебания или опити поне да се търси дали може да има и писта на дипломацията, на някакви разговори, в някакъв миг да се спре дори за пример. Виждаме също в момента с Израел и Хамас, нали, опитите. Да се намери, може ли да има някаква писта, ако не примирие, то спиране на огъня временно, нали, продължават всички тези опити, но до никъде пак няма да се стигне. За съжаление няма да се стигне. Като ракова болест. Да. Ако се остави и се замрази, тя после ще почне отново. Ами тя се замрази преди време с нещата на Путин. Третото обстоятелство, тъй като внимателно всички западни лидери четат неговите биографии, нали, той има две автобиографични книги, доколкото си спомням. И в едната има един епизод от неговото младост, тия там задни питърски дворове. Той казва, че е видял един път, бил подгонил някакъв плъх с метлата. А историята се сплъха, тя е много прочута, да. И когато плъха обаче се стегнал, защото усещал с гърба си стената и че е сигурен и тръгнал в атака, той е разбрал колко опасно е да притискаш някой до стената. Това урако на Путин, но той го разказва, че самият той се едно в ролята на тази животинка, яростна животинка, така че може би и това е част от обяснението той на този наистина въпрос. е като плъх подгонен в ъгъла, защото ако не спечели тази война, всъщност с него е свършено, включително в физическия смисъл на думата. Да. Добре, сега нека чуем и гласа на поезията. Стихотворението е "Падане на мрака" на Петър Чухов. На фона на дезертиращото небе силуетът на черквата е черен. Кръстът отгоре също е черен. Черни са богомолците, които излизат. Черни са сакатите просеци, протягащи черни ръце пред вратата.
Черни са продавачките на черни цветя. Черно е и бездомното куче, което срамжене отнася в зъбите си един черен паднал ангел. Вие сте в 10-ти епизод на подкаст 24 февруари. Абонирайте се да ни слушате. Аз съм Едвин Сугарев. Днес наш събеседник е философът и публицистът Тони Николов. Няма как да не забележим, че на Русия и липсват ресурсите, за да постигне целите, които си поставя в тази война. Всъщност, брутният вътрешен продукт на цялата федерация е колкото този на щата Тексас. А страховитите оръжия, за които Путин непрекъснато говори, съществуват предимно в неговото въображение. Това, което наистина съществува, както самият ти каза, са хилядите ядрени глави, наследени от студената война. Затова и основният кос, с който Путин се опитва да играе срещу западния свят, е ядрения рекет. Мислиш ли, че е възможно неговите заплахи да се реализират и тази война да ескалира в ядрен сблъсък? И ако да, кога според теб? При какви условия? Само ако бъде притиснат, може би плъха съвсем в ъгъла. Не ми се иска да мисля за тази хипотеза, но тя някак си се налага. В Русия, ето трябва да разберем тази страна, гледайки медийните дискусии, това, което можем да видим, или някаква социология, която никой не знае колко е автентична, бушуват някакви неистови страсти, демонични страсти, и те като че ли наистина смятат, че са притиснати въгъл от целия свят, който ми е виновен, длъжен за всичко и за какво ли не, и че те, ако ще губят, ще тръгват, нали, така ще драснат в клетката на всичко. Има безкрайно много публични призиви за това да бъдат хвърлени ядрени бомби над Лондон, Париж. Включително имаше над Сибир, ако там, нали, не бъде какво. Това беше пък абсолютно комично. Това е... Затова казвам, че това стъписва един нормално мислещите демокрации, и те наистина много трудно намираш ключи, опит въобще за някакъв диалог, за обяснение как да се действа с Русия. Тя създава проблем. Ти преди малко каза за метафората с раковото заболяване. И трябва да го капсулираш с някаква терапия, но всеки един миг тези клетки могат да се разпространят. Има много страхове и притеснения, включително че физическото отстранение на Путин може да дойде още по-ненормален човек, нали, на власт, тъй като има още по-крайни в обкръжението му. Дори има теория, че в момента той вече не е между живите. Да, но, нали, за Николай Патрушев се говори, говори се за по-млади лидери, и това, което аз съм чел и съм разговарял с руски анализатори, такива независими, наистина критично мислещи към режима, те ми казват, че там ситуацията никой не знае. Даже са ми разказвали за едни валдайски форуми, на които дори Путин мълчал на времето, но се появява едно поколение на някакви такъв тип патриотични писатели. Това е вредната роля на този тип литература за живота. Сергей Шаргунов, който изведнъж удря по масата и казва: когда наши танки войдут в Киев, нали, когато танковете им влезат в Киев, като дори Лавров, нали, гледа гузно в този момент надолу. Нали. И това е само преди 7-8 години. А сега виждаме вече, че отдавна вече и радикалите не са толкова радикални. Така че това прави ситуацията много трудно обяснима и притеснителна. Чисто стратегическа гледна точка за Русия би било изгодно възникването на други военни конфликти, които биха ограничили вниманието към войната в Украйна и ресурсите, отделени от западния свят в помощ на жертвата на руската агресия. Такъв конфликт безспорно е войната, която Хамас започна със своята агресия в Израел. Тя е изцяло в полза на Путин. Има обаче и други потенциални възможности, например военен конфликт между Китай и Тайван, или между Сърбия и Косово, или между двете Кореи. Какви последствия от глобален мащаб би породило подобно разрастване на военните конфликти и какви последствия за националната несигурност би породила примерно една евентуална военна ескалация между Сърбия и Косово, подклаждана от Русия? Първата част от въпроса
най-опасното е, че войната ескалира и тя наистина пожара се разраства. Ние виждаме, че тя вече, аз писах този текст за същата тази война, но тя става вече да се удвоява, утроява, учетворява, започват да плъмтят различни зони в света, опасни зони, а те не са малко. И в един момент ситуацията ще излезе под контрол, защото невъзможно да се контролира толкова много огнища на огъня. Това може да е полезно на Путин в някакъв краткосрочен план, но в един дългосрочен план то целият свят просто отива вече в посока, в която не знаем какво може да се случва. Що се отнася за Балканите, руската дипломация и съответните им служби от дълго време тук говорят за една мека зона на конфликта, така те го наричат. Да, точно Косово и Сърбия е една от точките. Черна гора беше другата. Третата точка е Македония. И четвъртата е Република Сръбска. Така че доста точки има. Да, не, аз мислех, че ще кажеш самата България, защото ние също сме така зона на специален интерес. И в светлината на това, което се случва, на действията на президента Румен Радев, на редица политически сили, на Възраждане, на БСП, ние виждаме, че тук също тези процеси по някакъв начин тлеят. Не, че има желание за конфликт в България, но това може много лесно да бъде инструментализирано с оглед на някакви други събития. Не ми се иска да обмислим такъв вариант, въпреки че хората, които управляват страната, би трябвало да мислят на това, защото това са съвсем реални заплахи. Няма как да не забележим всъщност, че всички бъркотии във вътрешната политика на България започнаха именно с тази война. Тогава беше свалено правителството на Кирил Петков. Да. Тогава властта попадна за дълго в ръцете на Румен Радев и неговите служебни кабинети. И сега, когато най-сетне имаме редовен кабинет, се прави всичко възможно той да бъде свален. Да. Това очевидно са също процеси, които имат подобен източник. Които се замислят, оркестрират. Освен това ние видяхме, че първите взривове на складове с боеприпаси, далеч преди тези в Чехия, бяха точно в България. България е една, как да наречем, точка, в която руските специални служби се чувстват като дома си и действат прекалено спокойно. Тоест те си позволяват неща, отравения, на преки намеси, купуване на разузнавателна информация, откровенни срещи с политици. Неща, които просто трябва по някакъв начин да бъдат пресечени. Затова казвам, че целите Балкани са един много сложен пъзел и тъй като имаш дипломатически опит, си даваш сметка за това колко е сложно. Дори в България, като че ли някои анализатори смятат, че ние тук сме още по-податливи от Сърбия в много отношения, която общо взето говори ни проруски неща, но в същото време, когато трябва да гласува, се съобразява далеч повече с западни партньори в други сфери. Така е, за съжаление, нещата в България съвсем не са розови. Ще се върнем отново на тях. Но нека видим на какво според теб се дължи подкрепата за Путин и неговата война от страна на обитаващите тази огромна страна. Година и половина след началото на руската агресия и след като стана ясно, че нито една от целите на специалната военна операция в кавички не е изпълнена и най-вероятно няма да се изпълни. И още как всички тези хора оправдават Путин. След като цял свят видя какви са подвизите на руската армия в Буча, Мариупол и къде ли не другаде. Дали става дума за страх, за безразличие или за митичните способности на споменатата вече руска душа, способна да приеме всяко насилие в защита на представите за Русия като велика сила? От всичко по-малко, но последното, което казваш, има една традиция така на руската държавност, която е стряскаща, тъй като империята е всичко, а отделни индивид някакси там е нищо. И също руски опит за свободата е много... Той според мен изобщо не съществува. И съществува в един определени дисидентски кръгове, хора, които бяха мачкани още по съветско време, както е съществувал с един безумец, който се нарича Петър Чаадаев в 19 век, който просто е бил обявен за лут и вкаран в лудница, след като написал първото си там философско писмо. Всъщност първият дисидент че Русия, нали, няма сблъсък със свободата и тя живее в пълно безправие и просто са го вкарали там, където трябва. За това ние обикновено имаме неправилна представа, гледайки отделни представители на руската интелигенция. Нали, напуснаха към 1 милион души, нали, тази страна все пак. А тези, които остават... Немалко интелектуалци сред тях. Да, и сред тях особено съвременни такива IT специалисти, по-младо мислещи хора, особено такива, които не искат да служат в армията. Но това, което за руското население като цяло е валидно какво? Валидно е онова, което те гледат по телевизията,
пълното доверие в пропагандата. И трябва да кажем, че тази високо платена пропаганда с много пари, с много голям ресурс, има някакъв ефект, сплотяващ ефект. С лекота им се обясняваше, че нали, операцията е замислена така, след това е замислена, че там има и уроци от съветското време. Нашите общества, източноевропейските, все пак еволюираха. Недостатъчно, както можем да кажем за България, но все пак еволюираха. Докато там това съветско наследство и преди руско държавно имперско наследство, като че ли си остава неизменно. Да, но в началото на войната все пак имаше протести. Хората излизаха на улицата, биеха ги, прибираха ги в ареста. Малки, да, но колко спрямо Москва... Да, сравнително малко, но все пак ги имаше. Сега като че ли изобщо ги няма. Което значи, че властта... Съпротивата срещу това варварство постепенно изчезва. Изчезва и тя може би е смачкана и държава наистина вече в Песник. Има ги, продължават да съдят някакви хора, да ги обявяват за иноагенти. Когато виждаме, има малкото останали независими руски медии, нали ни разказват за такива случаи, но те са, те са спорадични, много малко. И къде изчезнаха духовните водачи на тази страна, интелектуалците и хората на изкуството? И как да си обясним, например, падението на някой от тях? Да. Като прочутия режисьор Никита Михалков, например. Който винаги е бил някакъв глашатай на имперскостта, нали? Той отвратителни. Аз гледам някои от изданията, вече дори нямам нерви за това на неговата телевизия, Бесогон, както той нарича, я показва по Русия 24. Значи това, което той прави, е мерзко и ниско, но той наистина успява, благодарение на комуникационните си умения, на режисьорския си талант, включително и той да внушава на хората това нещо, че има световна война срещу Русия, нали? Световен заговор срещу Русия, както нали, добре знаем и от съветското време. И съответно те трябва да се борят с всички средства, да бъдат сплотени единни. Струва ми се, че трудно да се каже, разпитвал съм руски социолози независими, които живеят в Западна Европа и често дори гостуват понякога в България. И те казват, че и техните изследвания там са много сложни. Голямата част от населението като че е на аморфна маса, което просто от нищо не се интересува. Той е така организирана и руската ресурсна икономика. Ние знаем какво представлява тя. Продаваш енергоносители или продаваш суровини, след това с чайника наливаш така на всички по-малко, но да има и те да бъдат доволни, да има най-вече пиене, ако може по регионите, да се потушават бунтовете. И така, за съжаление, има и разбира се някаква фенска маса, която е държавно така имперски настроена, която се чувства накърнена и вероятно се е чувствала накърнена през 90-те години особено. Но това драматично изкривява човешката психика и заличава всяка хуманност у обикновените хора там. Аз, например, гледах някакво интервю с войнишка майка, чието син е убит във войната, който казваше, че аз скърбя за него, но пък от друга страна се гордея, че благодарение и на него Русия стана по-голяма. Бях гледал още по-потресаващ репортаж по РТР, мисля, че беше техния втори държавен канал, където се появиха майки на убити войници, които носеха хубави кожени палта, които са им подарени от областния управител и благодаряха, ниско се кланяха в посока към Москва и казваха колко са щастливи от това, което се случва. Това не е дали става въпрос за обикновена медийна манипулация, за съжаление го има това нещо по някакъв начин вградено в тази страдна руска душевност, за която говорим. Затова братът на споменати от нас Никита Михалков, Андрей Кончаловски, беше заснел преди 10-15 години един филм за Украйна, в 2 серии или 3. Много хубав. Той се опитваше да разбере каква е разликата между руснака и украинец. И в неговия проект се оказа, те разпитва Кучма, президента и кого ли не, украински интелектуалци, че руснака живее с едни такива особени идеи, все едно той се движи по небето надолу към земята, нали, гледа, след току-що ще падне, ще се срути. Той е някаква рухващ човек, иска да бъде всевластен, нали, като някакъв Иля Муромец да обземе всемира, докато украинеца си боядисва къщата, той казва, вижте колко хубави везени кърпи има вътре, нали, направени чисти, сложени, нали, подредена хатата му, нали, така. Всичко му е по някакъв начин, той иска да живее нормално. Обаче, както виждаме, този богатир не му дава тази възможност, нали? Иска и него да го вкара в кълта, да го стъпче, да го премаже и му обяснява най-вече какво, че той не съществува. Няма език, няма култура, какви са тия хора въобще? И има някаква величие на империята, което трябва да смазва хората. Като става дума за култура, в статията си Русия между изолацията и лъжата ти посочваш, че през 19 век Русия се здобива с култура, която задълго я легитимира в лицето на света. Как обаче тази култура успява да се впише в тогавашния и днешния руски деспотизъм?
и безогледните имперски амбиции, изразявани тогава чрез панславизма, днес чрез почти фашистката идея за руски мир. Ами вписва се и това е най-тъжно, че се вписва. И малцина са авторите, ние споменахме преди малко, които руски големи автори, класици, нали, които успяват. Ето виждаме Пушкин, който се радва, когато потъпкват полското въстание. Има отвратителни стихове за тях. Прескачаме като величие на поезията. Един Йосиф Бродски има такива стихове, нали? Вече в Америка писани защо му е всичко това, нали, този сонет, нали, който се обяснява за някакви там и пак украинци и така нататък. Нали? Тоест това го има по някакъв начин. Или въпросът е как Солженицин се среща с Путин също. Което е също изкръвен епизод от човек, който ранен удар е нанесъл на системата на стари години. Вече се вижда в лек маразъм, семейство е много отговорно, който той че не разбира вече много какво прави. Нето и той приема, защото пък идеите му са такива, нали? Идеите са, че трябва империята да бъде над всичко. Помняме текстовете на Солженицин, как да устроим Русия и така нататък, нали, който искаше да я връща. Макар той да кажем за Солженицин едно изречение, че все пак смяташе, че тя трябва да се свива към ядрото си, а не да се разпростира безкрайно, и дори беше писал тогава на времето, че ако украинците искат да си живеят сами, даже за българите не имаше едно такова изречение, че стига сме вече се помагали и така нататък, но както виждаме, друг имперския модел, който в момента се установява. От руска страна всъщност се полагат много сериозни усилия тази война да се идентифицира с изгражданата в течение на десетилетия митология за Великата отечествена война. Сиреч, като война водена срещу фашизма. В същото време обаче идеологемите на тази война, както и нейните практики, се оказват изключително близки до тези на Хитлер и неговото воинство. Как си обясняваш този парадокс? Невероятен парадокс. От една страна, ако човек чете внимателно не просто постулатите на пропагандата, но текстовете, ако слуша речите на хората, които управляват днешна Русия, излиза, че Втората световна война не е приключила. Значи тя си продължава, води се на територията на Украйна, там има някакви захватчики, фашисти, които се гонят, още бандеровците не са излезли от горите, нали, трябва, нали, там горските братя и така нататък. Тоест, те не могат да живеят без война. Това е много, много поразяващо и притесняващо, че тази митологема за войната и се подхранва всичко, държавността се подхранва от войната. Войната в този смисъл не може да свърши, тя може само да продължава. Защото я има Русия, докато има войната, или тази днешна, или минала, или не знам каква Русия, е възможна само доколкото тя чувства себе си велика, доколкото мачка, гази, убива и стреля по някого. Ето, това е големия парадокс. Това е наистина обсебеност от злото по някакъв начин, като част от идеологията. Това ни кара да си замислим на какво се дължи според теб особеното ожесточение и пълното презрение към морала и хуманността. Видимо чрез кланетите в Буча и Мариуполо, масовите гробове, безогледното унищожаване на цивилна инфраструктура, насилствената депортация на деца, стаите за изтезания, изнасилванията, масовия грабеж. Впрочем, като става дума за грабеж, според мен това е актуалният визуален символ на днешна Русия. Танк с закрепена към неговия корпус задигната тоалетна чиния. И това в култура, която се смята себе си за правоприемник на Достоевски и с умиление говори за сълзичката на детето, нали? Да, че сълзичката на детето не може да бъде... Няма нищо, ако сложим едни везни на доброто, на което да може да премести тази сълзичка. И това е парадоксалността. Има някаква от една страна, като че милостивост, винаги съм си мислил, това е една сентименталност в руската култура, която се съчетава с поразяваща жестокост. С поразяваща жестокост. И двете неща са като две страни на една монета и по-често се обръща другата страна. И това обяснява, може би, винаги съм си мислил, какво е обяснението на такава жестокостите на репресиите, които се извършват в 20 век. Обяснението на руската революция, обяснението на лагерите, на тези мащаби, защото мащабите са потресаващи. Дори това, което те правят като копия под Индиго в Източна Европа е ясно, но това, което те правят и като говорим за танка с тоалетната чиния, ми още има описания, дневници на Лев Копелев от Втората световна война. Той разказва, че руските танкове в Германия, още като навлизат в Прусия, не могат да се завъртат куполите, защото навсякъде са накачени някакви посуди и задигнати неща от... Да, това е
Още в... Са имали, доколкото знам, определена квота на после вече в края на войната. Още докато влизат, нали, танковете трудно просто могат да направят, нали, маневрата или да завъртят купуси да стрелят, защото там висят, нали, накачени всички тези неща, които те са задигнали от онази Европа, която по пътя са минали през Унгария и така нататък, която те не са виждали. И даже Копелев разказва нещо, че озлоблението на войниците, на руските войници в Втората световна война, и те казват, и тия гадове живеят така. Когато те виждат друг свят и друг живот. Неща, над които трябва да се замислим. Така е. Продължаваме разговора след малко музика. Ако още не сте го направили, не забравяйте да се абонирате за канала ни. Продължаваме интересния разговор с Тони Николов. Можете да ни намерите в YouTube, Spotify, както и на сайта Свободата. Съгласен ли си с мнението на Иван Костов, според когото суровата реалност е, че руската война срещу Украйна се опитва да наложи правото на една ядрена сила, да анексира чужди територии и така става брутална заплаха за всички страни? Можем ли да тълкуваме тази война не като локален или европейски конфликт, а като опит да бъде разрушен негласният договор между цивилизованите страни в Европа и света, според който конфликтите в новото хилядолетие трябва да се разрешават само с мирни средства? Ови, така е. Имаме точно разрушаване на мирните договорености от края на Втората световна война. Затова казвам колко опасна е идеята за Втората световна война, която продължава. Ако Втората световна война продължава, т.е. нямаме мирно споразумение. Нямаме онова, което е архитектурата на световното отношение. Няма онова, което би задавало ООН да бъде една работеща и действаща организация. Всичко това се разпада в миг и отива към миналото. Да, Русия казва, вие воювахте, не знам, почва да обвинява западния свят, еди къде си, ви отдавна сложихте кръст, сега е наш ред. Така или иначе, обаче, тази идея за, както имаше теория на Троцки за перманентната революция, сега има теория за перманентната война, нали, на Путин. И тази теория за перманентната война е много опасна. Говорихме в началото и не случайно започнаха да избухват другите конфликти, дори без да подозираме сложни руски връзки навсякъде, въпреки че те са щастливи и помагат, според мен, където могат. Виждаме така дискретно как се опитват да пипат, но той като в заболяването, ти когато вкараш наистина тези раковите клетки тръгват, то се отприщват и други неща се отключват, нали, в организма. И това е реалността, за съжаление, ние заживяваме в свят без правила. Това е най-страшното нещо. Просто заживяваме в свят без никакви правила. Редица анализатори споделят опасението, че евентуално поражение на Русия във войната ще доведе до разпадане на федерацията и цялата легитимна, в кавички, структура на властта, която от своя страна може да доведе и до гражданска война. Това, кой ще владее останките от огромната държава, включително нейния ядрен потенциал. Споделяш ли тези опасения и могат ли според теб те да бъдат аргумент за волята да се оставят на Русия
да са поне част от завоюваните територии, както предлагат редица дипломати. Това не би трябвало да се случи, но от друга страна, да, паралела между 90-те е много ясен. Сега спомняме си, може би, 10 филма на Холивуд от 90-те. Основните страхове бяха руския ядрен потенциал, минава в някакви частни приватизирани военни генерали и така нататък. Това, което се случи с Вагнер, с Пригожин, допълнително подсили тези страхове. Дали е реалистичен сценарий след загуба на Русия във войната, в която ще настъпи някакъв разпад, такива процеси на разпад в империята, ми много реалистичен. Какво ще се случи? Кавказ от една страна ще тръгне някъде, Сибир, виждаме и без това Китай, където се разпорежда като дома си. И ще не станат смутните времена, както да, и те са много характерни за руската история. От Ключевски ги знаем много добре как те периодично се възпроизвеждат и опитите, нали, тия се правиш на Екатерина Велика и Петър Първи, ще стигнат, нали, след това нещо между Павел, другия Петър, Лъжи Дмитриевци разни, нали, така нататък, Борис Годунов. Тези неща ги знаем от руската история. Путин отвори наистина кутията на Пандора. Той това направи. Той отвори кутията на Пандора и, да се върне в началото на разговора, никой не очакваше, че един рационално мислещ човек може да постъпи така. Толкова безотговорно към собствената си държава, до която той пък иска да възприема като велика империя. Като с тебе дума за ядрените оръжия, няма как човек да не се сети за договора от 1994 година в Будапеща. Да. Тогава 1/3 от целия ядрен потенциал на Съветския съюз се намирал именно в Украйна. И с този договор тези оръжия се връщат на Русия, като се поемат гаранции за сигурността и териториалната цялост на Украйна. И те се поемат от самата Русия, но също така от Съединените щати и от Великобритания. Хайде да я оставим Русия там. Тези договорите не значат много за нея, но за другите две страни какво да кажем? Къде са тези гаранции в момента? Но ми спомняме си Втората световна война, гаранциите в Чехословакия, нали? Да. След Мюнхенските споразумения. За съжаление, в голямата политика тези гаранции, не, все пак за чест на западните демокрации, трябва да кажем, че те оказват в момента подкрепа, колкото е възможно, максимална степен. Но да, Русия не спазва договорите, това е ясно. Да, Украйна се е лишила от ядрения си потенциал, но Русия се сблъска, като говорим за Украйна и военната традиция, с нещо, което тя някакси би трябвало най-добре да познава. Историята на украинските фронтове, има изследвания какъв част от командния състав на Червената армия от украински кадрови офицери. Украинците имат една много биография на една боева страна, на традиции във воюването, и да повториш всичко това на 24 февруари, тъй като ти питаше какво се случва сутринта, има една прочута песен, знаеш ли, на Марк Бернес, нали? Тя се казва 22 юли в 5 часа сутринта, Киев бомбят, нали, там гада и фашиста и така нататък. Нали, поколения в Съветския съюз са отраснали с тази прочута песен, че войната започва, когато фашистите почват да бомбардират Киев. Всъщност Путин възпроизведе това клише. Разбрах, четох някъде от някакви руски журналисти, че тази песен свалена от ефирите на радиостанциите. Вече ще стават неудобни. Ама неудобни стават аналогиите, нали? Наистина стават неудобни. Още в началото на войната Русия публикува списък на тъй наречените вражески държави, в който попадна и България. Още преди този списък, вражеското отношение на Русия към България беше потвърдено и на дело, като Газпром спря доставките за страната ни. Как си обясняваш парадокса, че при това положение за повечето български патриоти Русия продължава да бъде приятел, а всяка критика срещу нейната агресивна политика се тълкува като родоотстъпничество? Ето това е необяснимото. Водил съм тези диалози, нямам отговор на този въпрос. Каквото и направи Русия, то е добро, а каквото и направят, нали, нашите съюзници в Запада, то е лошо. Изобщо в тази сфера на русофилството рационалността отсъства. Нали? Там разумните аргументи не са водещи. Там имало някаква... Спомням си, че едно предаване телевизионно в БНТ и когато се появи един виден русофил и той каза: Русия е чувство. Тя е една обич. Тя не може да бъде обяснена. Нали? И някаква част от публиката дори му ръкопляска. Какво да кажа за това? След което други русофили пък ми обясняваха за най-голямото разочарование, което те и при тях има разочарование настъпило. Това беше вече след анексията на Крим. Владимир Путин ги поканил на някаква сбор на руски мир в Кремъл
И те се появили и казали, че са от България, винаги очаквайки всеки дали да разпросте ръце, обятия и да почне да вика братушки. А той ги погледнал с един хладен поглед и ти от тях каза, той май не обича България. Каза, вие ще стигнете за този извод. Нали, но цената ще бъде много... Дано цената не е пагубна, тя ще е висока, вече я плащаме тази цена. При гласуването в Народното събрание на закона за оказване на военна помощ за Украйна, депутатите от БСП издигнаха листове, на които бяха написали не на оръжията и мир. Как би оценил подобно поведение? Как според теб е възможно отказът да подкрепиш жертвата на една агресия да се тълкува като миролюбие? Това е. Ето въпрос. Такива пацифисти станаха изведнъж, след като продаваха оръжия, нали, преди това самите те. Но моралният аспект на жертвата и агресора е много важен. Той някакси този разговор не се състоява в дълбочина за мен в българското общество. Продължават тези истории за всичко да се преплита през история, през връзки, да не се мислят практическите измерения. На това, че Украйна е жертва, че Русия нахлу като агресор, че извърши престъпления, включително престъпление срещу човечеството. Тези неща продължават да не се мислят в дълбочина, в част от средите, особено в русофилските среди в България. Това обяснява тези реакции. Те инструментализират някакви настроения. Това е най-лошото. Политици, които искат да се възползват да играят на една струна, за да качват някакви проценти. Все пак продължавам да размишлявам на това. Има някакъв отлив. Алфа Ресърч и Боряна Димитрова бяха правили едно проучване преди анексията на Крим още. Някъде 75% от българите, от анкетираните, до там бяха стигали, до 60-70, симпатизираха на Путин. Смятаха го за голям световен лидер. В момента тези данни са някъде към 25%. Което все пак е някакъв спад. Което е отрезвяване, може би е думата. Нали? Дано настъпи това отрезвяване, наистина. Да разбереш кой е агресора и коя е жертвата. Тази история с агресора и с българското русофилство наистина е особена. Тъй като руската агресия всъщност засяга и територии, на които в момента живеят над 200 000 българи. Точно така. Не е ли странно, че тяхната съдба обичайно се премълчава, нашите отговорности пред тях също? И не е ли странно, че никой не реагира на тяхното открито писмо до България, адресирано до Народното събрание, правителството и президентството и подписано от близо 800 техни представители? Не е ли странно, че те застанаха срещу руската агресия и най-малко от тях загинаха вече по фронтовете? Да. Докато тук някакъв си български фашизоид се опитва да прокара тезата, че били искали автономия. Да. И професор Калин Инакиев беше един от първите, които написа за това писмо. Това писмо не беше, да кажем, не беше обявено от българските медии, което е много тревожен сигнал от големите български медии, дори от обществените български медии. Втори много важен сигнал. Ние някак не чухме в България гласа на тези наши сънародници. Те се появяват спорадично по телевизиите. Няма да забравя за едно включване, което дълбоко ме разтърси. Бяха поканили някакъв. Дали не беше същия фашизоиден лидер на една партия, която пародира думата Възраждане, който говореше ли техен представител някакви неща по Нова телевизия, след което включиха наша сънародничка от Украйна, която каза, аз няма да говоря, аз съм разплакан, аз не мога да повярвам, че могат да се говорят така. Вие ни обиждате, нали? И просто тя прекрати тази скайп връзка, което показва отново в какъв свят живеем. Ние живеем в някакъв свят на собствените си илюзии, предразсъдъци, предубеждения. И аз не знам какви думи трябва да се използват за това. За съжаление, дълбоко разделено е българското общество. И разделенията са дълбоко назад в годините. И какво да се връщаме сега, да четем още Раковски, какво е казал, дали? Какво се случва с българите? След като не сме ги прочели на време, би трябвало да се връщаме. Да четем тези неща, да видим как тези наши сънародници ще стигнали до Украйна, каква е била цената, което той казва, просто разпокъсването на българския народ. В съвременността, което особено ме тревожи, че тази разпокъсваност на българския народ е реална. Нали? Тя е инструментализирана през пропагандата и Путиновата пропаганда до някъде ефикасна се оказва. Тя дава своите плодове. Тя е инструментализирана и през нашата пропаганда. Да. Ако трябва да бъдем точни, защото от началото на войната насам има два принципа в журналистиката, които са обявени едва ли не за сакрални. Този за другата гледна точка и този за всеки сам си преценя. Какъв е според теб моралният статус на тия принципи в днешната ситуация? Резонно ли е в една обществена медия като Българското национално радио да текат откровенно проруски пропагандни предавания като това на Петър Волгин,
защото това било другата гледна точка, например. И нормално ли е, примерно, начало на Съвета за електронни медии да бъде човек, който публично изразява мнението, че и лъжата била имала право на съществуване? Тогава се питам, тъй като има често в българските медии казуси с неразтърсващи убийства, престъпления, тогава никога не би трябвало да се говори за тях, защото първо жертвата не може обикновено да се изкаже, а и убиеца, примерно би трябвало да бъде изваден от някъде, да бъде намерен и вкаран в студиото. Абсурдно е това, но то продължава и то е част от тази инструментализация. И за съжаление нещата продължават и на много високо ниво. Ние виждаме какви са посланията на президента Румен Радев, които много често повтарят клишетата на путиновата пропаганда. Много често това се случва. Има изследвания, има наблюдения. На списание Критика и хуманизъм прави едно такова проучване на медийния пейзаж и то намира тези клишета и намира тези послания, заедно изследвайки източниците им, корените им. И това са тревожни тенденции. Има и един въпрос, който лично на мен не ми дава мира. През Първата световна война генерал Иван Колев се сражава с руската армия на Хубав Добруджа и побеждава, въпреки че съотношението на силите е 2:1 в полза на агресорите. Ако за момент си представим, че руската армия отново е решила да прецапа Дунава, за да ни освобождава от това или онова, как според теб ще реагират българите на това събитие? Дали ще се сражават с агресора, както правят украинците в момента и както се правили нашите деди по време на Първата световна война? Или отново ще посрещнат поробителите си с хляб и сол? Не ми се иска да мисля за втората хипотеза. Но тъй като ме провокираш, агресията има способността все пак да променя. Преди 24 февруари в самата Украйна също имаше разнопосочни тенденции, нека кажем. Там също имаше едно немалко русофилско мнозинство, по различни културни, семейни причини, съжителството във времето на СССР и така нататък. Видяхме как изведнъж, Путин си мисли, че нахува в някаква освободена територия, срещу него се изправи народ. Той това не очакваше. Този народ. Дано цената на този пример да не е толкова висока на пробуждането на българите като народ. Ако им се наложи да бранят това, което имат. Писателят Георги Марков разказва по повод точно на конницата на генерал Колев. Някакъв много интересен пример. Първото си последно посещение в Съветския съюз в Москва в някакъв ресторант, който келнер куца и отива да несе на залата и той казва, ние бяхме свикнали така да му казваме, навсякъде да кажеш българин тогава, се посрещаше по-скоро положително. И той се отскочи, като се едно се опари и каза, той е бил част от тези войници. От вас пазя този спомен, на кръка си. И каза, аз изведнъж видях как историята оживява по неочакван начин. Дано не оживява по много неочакван начин за нас историята. Все пак ми се иска разумността и много обичаме да говорим за приоритети, принципи, национална отговорност. Всичко това да мине и без толкова тежки изпитания, на които може да ни подложи настоящето. Така, истина е наистина, че единственото положително нещо от тази война е, че видяхме с очите си как се създава един народ. Да. Всъщност украинците бяха доста разединени, доста затънали в корупция, имаше доста от тях, които бяха ориентирани към Русия. Гъна на шегата някой каза, че Путин е втория баща на украинската нация, нали? Точно, доста точно е това. Тази война реално промени много неща, включително нашите представи за света, в който живеем, са също сериозно променени. Какви ще бъдат според теб параметрите на новия свят, който ни предстои да обитаваме след нейния край? Ще бъде ли той по-различен или ще се връщаме в пещерата отново и отново? Боя се, че ни чака някакъв свят на несигурност. Тази война, както и Втората световна война, не е решила всички проблеми. След това, може би, в най-добрия случай ще има да се надяваме един по-продължителен студен мир, но мен ми се струва, че тази война ще отключи редица и отключва вече редица други конфликти. Уроците за това от нея трябва много бързо да бъдат осъзнати и да се вземат необходимите мерки. И реализма изисква да кажем, че Европа вече няма да живее, както и Съединените щати, в един свят на рая, на безоблачното бъдеще, където историята е свършила и конфликтите са отминали. Напротив, трябва да се, изследвайки старата латинска максима, да кажем, че ако искаме да живеем в мир, трябва да се готвим за война. Тежен извод. Темата за войната в Украйна е неизчерпаема и тъй като обхваща основни проблеми, свързани с човешката съвест, морал и достоинство.
Но за разлика от нея, времето на епизода на този подкаст не е неизчерпаемо и вече приключва. Тони, искам да ти благодаря за това участие, както и за твоето описане по отношение на тази война и изобщо за достойните граждански позиции, които отстояваш в своите текстове. Благодаря. С това приключва 10-те от 12-те срещи с български писатели и интелектуалци, които се надявам да проследите с интерес. Вие слушахте 24 февруари, един подкаст на Едвин Сугарев за войната в Украйна. Не забравяйте да се абонирате и очаквайте още интересни събеседници в следващия епизод. Проектът се реализира с помощта на Национален фонд „Култура“.